Здравейте, приятели! Сега ще има нещо на печено. Първия кил май аз ще направя. Първо. И така, приятели. Пак ония кил на. Браво на него. Защото се стрела и отдалеч пее. Браво на него. Мисли. Oh my god. What the fuck, тая кучка? Аз пък главно да докато просто. И да знаете, неуморният бай, да, ненормалният или неуморният беше. И така, после ще играем с него лич. Бегай! Пак. Той сега ще дойде при мен, защото съм с малък кръв. Как да не умра, че тази количка ма хвана в ската. Ама да знаете, още много не съм на света, много те. И така. И така, приятели, ще телепорт. Това да си голям левел. И дейва, аз тази кучка рейва му да стана. Чакай малко, дайте ми първата. Бъди ми репли там. Ела, тъчка ми ела. Ела на страната ми. И, приятели, заради едно нещо, дет ми излезе в работното. И така килнах. После ще купя много по-хубави айтеми. И ще килна по-бързо, затова сега. И пак следнах. Някой килинг спри, така нататък. И така, приятели, още. Ела, приятелче. Ще ми липсваш парутка. Ай, лута, сега ако не умреш на... Аз няма да бягам вече от теб. Ти съм беби шок. Ай, сега мъртъв! Ей, мъртъв, аз направих дабъл ли бе? Че май не разбрах какво съм направил. Тук 2 кила съм видял, че съм направил и май дабъл кил направих. Какво си купил? И така, приятели, сега ще унищожим и тази количка. Аз я наричам кула, не знам що.
може по принцип наистина да се кара, не знам много. И съм по-голям протаджия в личности. Ма ти да еба. Пак ми краде киловите тапочка. Да еба с нея една тапочка да еба. Искам да ма гони това. Да. Видим той сам как се